събота, 5 април, 24. Не, хубаво 6 април, втори ден в Корея. Добре се чувстваме. В момента е 6:30. Бързаме за автобуса. Да. Това е един автобус. Всички са някакви такива мини тук. Да. И сега вървим към метростанцията. Ще го хванем за 2-3 спирки. Сега включим огнен един. Да. 끊임없더니 헛헛하니 한순간 널 향해 본다 찬란한 그 원의 불빛을 담아낼 수 있을까 Can I You are my moonlight You're dancing with the stars You're shining through the dark 춤을 추네 너의 그림자는 Качихме се в автобуса и веднага напрекръстиха. Аз съм Кимчи едно. Да, но на табелката пише Емили. Но не Тим Емили. Тим Емили. Отиваме да видим Северна Корея как е. Ще ядем домашна храна бюфет. Да, на бюфет само за Пръвка. 15 лева. Сега ни разказаха в автобуса къде ще ходим. Ще ходим в едни тунели, надолу. С каски, наведени. Да. Ще включим вече от границата. So please follow me this way. Let's go. This is in Jingang Park, you know. Jingang train station is connected to the end of North Korea all the way. So, you know what? Originally we had a connected railroad between North and South Korea, and then during the war, the train got bombed. So, was totally destroyed the train. So, and then you can see that's the original train. Can you see right there? We restored the train. Now you can see original shape of the train. So it has 1,020 bullet marks on the train, and also at the same time, it became the hope of the reunification. One day, we want to run the kind of train to get to North Korea. Temporarily bridge on the river, and 12,773 prisoners of war, they crossed this bridge and came back to Korea. They got their own freedom. That's what we call Freedom Bridge. So this is the Freedom Bridge. Това е моста на свободата. И с този локомотив са ходили Северна и Южна Корея да обикалят. Така, в момента сме на моста на свободата. Той е мост, ето го. You can check there are two bronze statues. It's related to the Japanese occupation periods. So, during the Japanese occupation periods, many young ladies, like teenagers, they were sent to Japan by force and suffered military sexual slavery in Japan. So they got torturing in Japan. At the end of the war, you know, Japanese soldiers, they killed most of them. Statue later, you know, they're not wearing the shoes as well. The reason is that, you know, they wanted to express the same situation when they were taken by force. There's no time to wear the shoes. That's why you can see they're not wearing the shoes, and also their hairs are cut unevenly. The reason is that, you know, in Joseon Dynasty, last kingdom in Joseon Dynasty, we believe in Confucianism. That's why to respect the elder people and the parents, hair is a gift from the parents. That's why Joseon people didn't cut their hair for their entire life. So, you know, but in Japanese occupation periods, Japanese people, they wanted to ruin their culture. That's why they cut Joseon people's hair intentionally by force. В момента сме на демилитаризираната зона, тъй като все още има мини, минават тези... Виждали се? Ето го. Ние няма да се качваме на това, но все пак ще минем и там по границата. Ето това е граница. Хората се молят за една обединена Корея.
Сега все още сме на ДМЗ. Камбаната на Меро. И сме в камбаната на Меро, която не се знае кога ще забие. Да. Така камбаната, там е границата. Когато Южна и Северна Корея се обединят, ще се граничи. Нашия автобус е ето онзи зеленичкия. Ето го, Експлор пише. Ето, отбор Емин. Автобуса на чак. Къде си отбор Емин? Тук съм. Обиколихме го. Това беше. You're so wondrous. Към мост. Under the moonlit sky, it's miraculous. 빛이 났던 순간 내게 빠져들어. 달빛에 서려. Ooh, yeah. Da-da-da-da. Ама много се върза. И малко не е за мен. До моста добре, ама после не. Червения мост. По него минахме. То там има водопад, но е на надолно. После трябва да катера и се отказах да бъда. 내 미소에 난 취한 것 같아 자꾸만 And you can see some South Korean watchtower over here. 어린아이 And to the right side, can you see the buses? Many buses over there, right? Can you see? That's the underground tunnel, what we just visited. What we are going to visit. No, not yet, no. 이래서 we're gonna explore in the underground tunnel, right? That's the tunnel. 달콤해 그대와 한잔 Това е Южна Корея. Нали, ето в Южна Корея сме в момента. Южна. Само и тук ще си стоим. Да. И сега завъртаме и отиваме. Ето я, Северна. 내게 다가가 입 맞출래 Това е обсерваторията, на което преди малко бяхме качени и гледахме Северна Корея. Последно включване от ДМЗ-то. Това е разединението на Северна и Южна Корея. Двете половини на едно цяло. Да, и само че да го съберат. Затова казват, че ще дойде юнификация или как се казва? Unification. Да, който не се знае кога ще. Ето, най-накрая на тия букви заснел и деца ще се снимат. The world's only demilitarized zone, DMZ, is a place that bears the tragedy of the time in the past. On June 25, 1950, the invasion of South Korea by the North. За 8 минути изгледахме видео за самата зона тук. И сега отиваме да видим този тунел най-накрая. След 3 часа. Ай, вече включване от тунел, където не може да се снима. Того входа за третия тунел. Сега първо ще ни разкажат за какво става въпрос и после влизаме. Това е имитация на тунела, който видяхме долу. До тая врата стигнахме и от страна е Северна Корея. Казах от тунела. Голям зор беше. Просто един голям тунел, както вода. Сложиха ни шапки, бяхме много смешни. Сега съм тук на една градинка. Готина.
ще отидем да се снимаме на старата линия, където са били между двете. Ето тук има някаква линия за Сеул, 53 км. Северна с Южна Корея. Преди тук е било. Заради 3 София паралелно. И край незаконно влязах. Се качваме на автобусчето да ходим да хапаме. Здравейте! Това е видео манджа за обяд. Сега почваме едно по едно да обяснявам какво е спаначена супа. Това е боб. Ферментирал свинско май беше. Това е спанак. Това идея си нямам какво е. Аурис. Това е зелен. Тук е рибешки неща. Гъбка. Това е кимчи. Така че беше си ферментирал свинско. Какво беше? И това е като китайските три вида месо, нещо такова. Това ще ядем сега с супичката. Разбира се, не съм дала. Ето как се вадят нещата. Тук обядвахме на първи етаж, не се вижда. Това беше за тая екскурзия. После отиваме на Хан Ривър да гледаме реката на питник. Ще правим снимки там. Може да се приберем, имаме около час до час и половина. После час пи, се качим на метро в час пи, се завърнем. В парка сме, всички са или на палатки, или на колела. Но днес е събота и е нормално за тях, явно. По-нагоре е пълна лудница в метрото, без коментар. Пратиха съобщения, emergency съобщения за струпване в метрото. Вътре имаше полицаи, които с палки светещи регулираха на къде да ходи потока хора, което беше малко страшно. Но излязохме, сега сме в парк. Хората лежат по земята. Ядат на палатки. Продължаваме с палатките, с хората. Поне не сме тук довели зоната, че тяга да нас газа. Хан Ривър, реката Хан, така се казва. Тук чак и масички имат. Те са над нещата. В парка сме, нарочно сме по-надолу, да не виждате пълната лудница, какво се случва. За вечеря подготвили сме типичен корейски пикник. Да. От супермаркета. Има специални машини, в които се наливаш водичка в самия супер. И става и този бламач, който трябва да е вкусен. Отделно си взехме едно банана ую превежда, мляко. И отделно една пръчка с не знаем произход. Тя чакаме 3 минути да минат, за да стане готова манджата. Те минаха преди 5. Да, тъкмо наистина. Ама наистина съвсем, айде. Аз моето не го знам какво е. Мазаляк. 다른 사람 다가와도 답은 늘 하나예요 영원히 함께 너와 달콤해 그대와 나 한 잔의 피치 마티니보다 상큼한 그 말 사랑해 이 세상 누구보다 더 마음의 이끌림을 따라 Идваме си от Хан Ривър, Йонгдо парк. Хапнахме раменче, послушахме музика, отиваме към метрото да се прибираме към Ангук стейшън, Бокчон Вилидж.